Max Hardy. Max Hardy. Здравейте, аз съм Макс и днес ще говорим на една по-специална тема, а темата е за любимо анимационно филмче от Cartoon Network. Моето любимо анимационно филмче е Ben 10. Харесвам Ben 10, защото имаше разнообразие от героите, има разнообразие от суперсили, които следователно може да използва срещу всеки негов враг, защото всеки е индивидуален враг. В смисъл има различни суперсили и той имаше силата, която е слабост на врага му. И това беше много яко. Харесвах също това, че подобряваше героите си. В смисъл не е примерно да ни тренира, да не се учи на по-добри тактики, на по-добри стратегии, как да побеждава. Също така ми харесва това, че е много цветно филмчето. Харесва ми това, че Ben 10 беше закачливо хлапе и още е закачливо хлапе. Харесва ми това, че постоянно се шегуваше с братовчетка си, постоянно я вбесяваше, както и дядо си или чичо му. Не помня, защото аз го гледах в предишни години. Отдавна. Това е моята любима анимация. Друга моя любима анимация е също реактивните момичета. Харесва ми това, че един изследовател, когато е правил химически опит, е сгрешил с някаква добавка и по този начин е създал от грешката си нещо супер красиво, нещо добро, нещо, което спася буквално града и не само града, но и света, поне техния свят. Харесвам, че постоянно момичета се бореха за справедливост, постоянно бяха обединени, постоянно бяха заедно и бяха забавни. Постоянно се шегуваха с другите. Някои бяха примерно всяка си има отличителна страна. Примерно тази, която беше облечена в зелено, защото не им помня имената, естествено. Тази, която беше облечена в зелено, беше по-бойната. Тази в червено беше по-агресивна. А тази, която беше облечена в синьо, тя беше по-невинна, мислеше по-детски и обичаше повече да си играе. И нали всяка има някакви такива отличителни страни в характера си и това супер много ми харесва, защото според мен всеки от нас може да намери нещо в всяко едно от момичетата. И да, това са моите мои любими анимационни филмчета и ще се радвам да чуя вашите любими коментарите, както и ще се радвам да дадете лайк на клипа и да го споделите в социалните мрежи. Благодаря ви и ви пожелавам едно изпълнено с всяки преживявания лято и да може да гледате повече Cartoon Network. До скоро! Обичам ви! Бай! Проблемите си, не ми се слуша. Викам аре, забрави ги от главата.